Добро утро на 10 ноември 2024 година и добре дошли на Първа линия. Мястото, където ви представяме петте най-важни международни новини за последното денонощие. Европейският съюз подготвя нов 15-ти пакет санкции срещу Русия, като целта е ограничаване на възможността за заобикаляне на досегашните мерки, заяви Жозеп Борел. Според него Европейския съюз трябва да лиши Москва от достъп до индустриални компоненти, идващи от други държави. Борел, който посети Киев, подчерта, че този ход е в интерес на сигурността на Европа. Подкрепата за Украина беше основен приоритет за него през мандата му като външен министър на Европейския съюз. Премиера на Словакия Робърт Фицо сподели, че според информацията на Европейския съюз, Украина е в неравностойна позиция спрямо Русия. Според Фицо, санкциите срещу Москва не са постигнали очаквания ефект и се нуждаят от преоценка. Той също така подчерта, че стратегията на Евросъюза се нуждае от преосмислене, за да бъде ефективна. Фицо предупреди, че западните съюзници започват да разбират реалната тежест на ситуацията. Доналд Тръмп обещава да сложи край на конфликта между Русия и Украина преди да встъпи в длъжност, ако бъде избран, но не дава подробности как ще го постигне. Наскоро той проведе телефонен разговор с украинския президент Зеленски, на който присъства и Илон Мъск. Междувременно Пентагона отказа да изпрати на Украина ракетни системи Атакемс, както поиска Зеленски. Причината е, че САЩ не иска да нарушат съществуващи договори с други страни. Министъра на външните работи на Мали Абдулайе Диоп обвини Украина в сътрудничество с терористични групи на север от страната. Според него Киев открито сътрудничи с туарекски бунтовници, като подкрепя дестабилизацията в региона. Мали и съседните държави се обърнаха към Съвета за сигурност на ООН с молба за намеса и действия срещу Киев. Русия заяви, че е готова да се противопоставя на подобни действия на украинското правителство. Учени предвиждат опустошително земетресение с магнитуд над 9 по Рихтер в западната част на САЩ, което ще предизвика 30-метрово цунами. Анализи на тектоничните разломи в района на Каскадните планини показват, че заплахата обхваща крайбрежието на щатите Орегон и Вашингтон, както и част от Канада. Очаква се земетресението да причини значителни щети и рискове от отравяне на водата. През октомври подобно бедствие засегна Валенсия, където наводнение доведе до жертви и разруха. Вие бяхте на Първа линия. До утре сутрин.